Здравейте! Днес ще се гмурнем в един свят, който всички познаваме много добре – светът на дигиталната комуникация. Ще направим едно кратко пътешествие, за да видим как стигнахме от първите чатове до технологиите, които буквално ни очакват зад ъгъла. И така, ето какъв е планът за днес. Първо, едно бързо пътуване в миналото, за да видим откъде тръгна всичко. После ще разгледаме как да изберем правилния инструмент за комуникация днес. Трето, и може би най-важното, ще си говорим за правилата на играта в дигиталния свят. И за финал поглеждаме към бъдещето. Звучи добре, нали? Да започваме. Добре е да започваме от начало. Как всъщност стигнахме до тук? Защото, нека си го кажем, всичко започна много преди днешните лъскави приложения, които имаме на телефоните си. Ето я и цялата история в няколко ключови момента. Някои може би си спомнят края на 90-те. Тогава се появиха пионерите като ICQ и Mirk. За първи път можехме да си пишем с някого в реално време. После, бам, 2003-та. Skype преобърна всичко с безплатните видеоразговори. След това, разбира се, дойде мобилната революция с WhatsApp и Viber. Пандемията през 2020 пък буквално ни катапултира в света на Zoom и Teams. И ето един интересен факт. През май 2025 Skype, такъв какъвто го познаваме, официално си отива. Определено края на една ера. И така, след като видяхме цялата тази еволюция, стигаме до днес. А днес изборът е, огромен. Въпросът е как да изберем точното приложение за точната задача. Защото нали съвсем различно е да си пишеш с приятели и да водиш онлайн урок за 20 души. Нека да разгледаме основните играчи. Да започнем с големите платформи за видеосрещи. Тук имаме трима основни състезатели. Zoom, който е, супер лесен за ползване, просто работи. Идеален е за големи групи и уроци. Microsoft Teams е като швейцарско ножче за училища и фирми. Всичко е там, особено ако се работи по документи заедно. А Google Meet, това е спринтьора. Нищо не се инсталира. Всичко е в браузъра. Цъкаш и си вътре. Добре, това бяха срещите. Ежедневният чат на телефона? Там също имаме няколко фаворита. WhatsApp, който е създаден от бивши служители на Yahoo, залага всичко на сигурността. Криптирането там е по подразбиране. Viber, който тръгва като конкурент на Skype, е супер популярен тук, в България. Всички знаем за стикерите и новинарските канали. И разбира се, Messenger. Неговото най-голямо предимство е просто удобството, защото е вързан директно за целия ни социален живот. Може би се чудите каква е магията зад всичко това. Нарича се VoIP. Това е технологията, която взима гласа, превръща го в дигитални данни и го изпраща по интернет, вместо по старата телефонна жица. Точно това направи международните разговори от почти безплатни до напълно безплатни. Skype беше първият, който го направи масово, а след него и много други. А замисляли ли сте се, защо приложения като WhatsApp и Viber държат толкова много на телефонния номер? Всъщност е доста хитро. Първо, регистрацията е супер бърза. Няма нужда да мислим ново име и парола. Второ, SMS-кодът е един вид гаранция, че зад акаунта стои истински човек. И трето, което е много удобно, приложението веднага сканира контактите и намира кой друг го ползва. Просто и ефективно. Добре, преминаваме към една наистина важна тема – правилата на дигиталния свят. Защото едно е да имаш инструментите, а съвсем друго е да знаеш как да ги ползваш безопасно и правилно. Нека поговорим за киберхигиена и дигитален етикет. Нека започнем с основите на добрите обноски онлайн. 3 прости неща. Първо, микрофонът. Когато не говорим, го изключваме. Така спастяваме на всички страничните шумове. Второ, камерата. Един бърз поглед какво се вижда отзад, преди да я пуснем, никога не е излишен. И трето, това е абсолютно задължително. Никога, при никакви обстоятелства, не изпращаме пароли или лични документи в чат. Дори и на познати. Има едно много лесно за запомняне правило, което наричам правилото на сватбения костюм. Преди да качим нещо онлайн, си задаваме въпроса:
Би ли било окей бъдещият ми шеф или пък баба ми да видят това? Ако отговорът е дори малко не, значи не го качваме. Толкова е просто, защото веднъж качено, нещо остава в интернет почти завинаги. Освен добрите обноски, ни трябва и технически щит. И тук има 3 ключови елемента за 2026. Номер 1, и това е най-важното – двуфакторна автентикация. Трябва да е включена навсякъде. Това е като да имаш втора стоманена врата за акаунтите си. Номер 2, мениджър на пароли. Времената на пароли като 1, 2, 3, 4, 5, 6, които се разбиват за секунда, отминаха. И номер 3, да избинаме приложения с криптиране от край до край. Така само хората в чата могат да четат съобщенията. Никой друг. Ето и една от най-старите, но все още работещи заплахи – фишингът. Това са онези измамни имейли и съобщения, които играят на емоциите. Паника, спешност, алчност, профилът ви ще бъде изтрит или спечелихте страхотна награда. Целта им е една – да се кликне на линка без да се мисли. Затова златното правило е винаги проверяваме от кого идва съобщението и се отнасяме с огромно подозрение към всичко, което звучи твърде спешно. А сега, внимание! Нека си представим една ситуация, която става все по-честа. Получаваме съобщение от близък приятел. Молба за пари. Спешно е. И за да звучи по-убедително, получаваме и гласово съобщение. Слушаме го и няма съмнение, това е неговият глас. Какво се случва? Съобщението звучи перфектно, нали? И тук е големият капан на съвременните технологии. С днешния изкуствен интелект е нужен само кратък запис от нечий глас, за да може да бъде клониран и накаран да каже всичко. Измамите стават плашещо реалистични. И така, как да разкрием такава измама? Решението е изненадващо просто и има 2 стъпки. Първа стъпка – задаваме въпрос, чийто отговор само истинският приятел може да знае. Нещо лично. Втора и още по-сигурна стъпка – просто вдигаме телефона и се обаждаме. Не през приложението, а с обикновено телефонно обаждане. Всяка ЕИ измама се срива на момента. И ето, че стигнахме до последната част. Време е да погледнем в кристалното кълбо. Какво ни очаква в света на комуникациите? Защото нещата се променят и то с невероятна скорост. Първата голяма промяна, която идва, е AI-асистентът. Представете си, че влизате в онлайн среща или урок с 10 минути закъснение. Вместо да питате какво изпуснах, изкуственият интелект в Zoom веднага ще ви даде обобщение на най-важното. Това е наистина полезно. Следващата иновация се бори с нещо, което всички усетихме – умората от видеоразговорите. В Microsoft Teams скоро ще има опция да се присъединим към среща не с нашето лице пред камерата, а с 3D аватар, който ни представя. Така ще можем да участваме активно, без да се притесняваме как изглеждаме или какво става зад нас. И накрая нещо, което звучи като научна фантастика, но вече е почти реалност. Превод в реално време. Google Meet ще може да превежда на живо над 50 езика. Само си представете, водите разговор с хора от цял свят, всеки говори на своя език, а системата превежда всичко мигновенно. Това буквално премахва езиковите бариери в глобален мащаб. И така стигнахме до финала. Оставяме един въпрос, над който да се замислим. Един от големите пионери, Skype, си отива. Това отваря празно място на върха. Кое приложение според вас ще го вземе през следващите 5 години? Ще бъде ли някой от познатите ни гиганти? Или пък ще се появи нещо съвсем ново, което ще промени правилата на играта? Интересно е да се види какво предстои. Благодаря за вниманието.